В сърцето на квартал Кичук, Париж, на улица Димитър Талев, се намира ресторант Гладиатори. Гладиатори е уютен ресторант за цялото семейство, решен в битов стил. Ресторантът разполага с зала с 110 места и градина с капацитет 300 места. Заведението има зала за пушачи и зала за непушачи, както и уникална самостоятелна детска зала с обезопасен детски модул, батут, клатушки. В комфортната и приятна обстановка ще се насладите на страхотно приготвени специалитети и вкусотии. Освен от традиционната българска кухня, така и пици, спагети и още куп вкусни изненади. В ресторанта витае приятна романтична атмосфера, в която звучи тиха и приятна музика, без чалга. Ресторант за цялото семейство Гладиатори е много подходящо място за празнуване на детски рождени дни. За децата се грижи безплатно професионален аниматор. Ресторант за цялото семейство Гладиатори е мястото за вас. Убедете се сами! Менютата за детски рождени дни са само 7 лева. Резервирайте на телефон 0887 717 444.